Добро утро се посветил нас в 9 сутринта. Катастрофа между бус и тир в района на Бонеща вода посока Гурково затвори прохода на републиката. При инцидента е загинал водачът на буса. С него са пътували двама пътници, за които няма данни да са пострадали. Леките коли се пренасочват през прохода Шипка, а товарните изчакват. Междувременно свляква се скална маса е блокирала движението и в двете посоки в района на паметника на Трудовака по пътя София-Самоков. Каква е ситуацията на място в момента? Ще разберем сега от Софи Цветкова. Добро утро! Здравейте! Срутването на скалната маса се е случило малко преди полунощ, а екипи... Има обходен маршрут за всички превозни средства. Пътна полиция отбива колите в село Кокалене през Железница и Ковачевци по стария път за Самоков, съобщиха от агенция Пътна инфраструктура. Междувременно свлачище е блокирало и едната лента по пътя Белово-Юндола. Естествено, че се дължи на атмосферните условия. Както виждате, в последните дни доста валежи имаше. Валежите ускоряват ерозионните процеси по скалите и след тая зима, но все пак ние извършваме ежедневно оглед на трасето, но визуално колегите няма как да предвидят свличане на такова количество скална маса. Предстои ремонт на участъка, който ще стартира може би другата седмица. И тогава ще извършим допълнителни огледи, обрушвания и евентуално укрепване с предпазни мрежи на опасните откоси. По думите на АПИ очаква се около 4 часа след обяд районът да бъде разчистен. Повтарям, данни за пострадали хора няма. Ние оставаме да следим актуалната ситуация. Благодаря ти, Софи Цветкова, за сляклата се скална маса, която блокира движението по пътя София-Самоков. След проведените консултации с всички политически сили, в новия 45-ти парламент президентът Румен Радев ще връчи първия мандат за съставане на правителство на коалицията ГЕРБ-СДС. По законта имат 7 дни, в които трябва да предложат своя проект в кабинет. Премиерът в оставка Бойко Борисов вече обяви, че има готов състав на правителство, който ще бъде оглавен от Даниел Митов. След разговорите с президента обаче, Томислав Дончев коментира, че от коалицията може и да не внесат състав на нов кабинет, ако не си осигурят мнозинство в парламента. Причината на страната е необходимо работещо правителство с солидна подкрепа в Народното събрание. Ако от ГЕРБ-СДС върнат мандата, тогава президентът Радев ще упълномощи втората по численост политическа сила в новия парламент Има такъв народ да състави кабинет. От партията вчера само казаха, че ще спазят закона и повториха, че няма да влязат в коалиция с ГЕРБ, БСП и ДПС. Изправи се мутри вън, води неформални разговори с Има такъв народ и Демократична България за новия кабинет. Това каза в деня започва заместник-председателят на парламентарната група Николай Хаджигенов. Той заговори за реалистично правителство на малцинството, което може да работи. Пред БНТ заместник-председателят на БСП Ирена Атанасова коментира, че левицата ще подкрепи кабинет на Има такъв народ, ако партията на Трифонов поиска това. Когато искаш подкрепа от дадена политическа сила, няма как да не разговариш с нея предварително. Ако Има такъв народ създаде кабинет, ако ни, разбира се, ако поиска подкрепата ни, то да, ние ще дадем тази подкрепа по политики. Реалистично правителство на малцинството може да работи. Спокойно, според мен, от неофициалните разговори, които проведахме, можем да се обединим около провеждането на определени политики. Забележете, промяна в изборния кодекс, отмяна на дискриминационни и противоконституционни норми. И още разкритие по шпионския скандал с българска нишка, който повиши напрежението между Чехия и Русия. Емилиан Гебрев е бил търговецът на оръжия, чиято стока е била мишена на експлозията в оръжен склад в Чехия през 2014 година. Това заяви чешкият външен министър Ян Хамачек. По думите му, целта е била оръжейна пратка, която по план трябвало да бъде унищожена извън територията на Чешката република. Премиерът Андрей Бабиш също коментира темата. Според него експлозията не е била терористичен акт, насочен срещу страната му, а атака срещу български оръжия. Търговец. Вчера от фирмата на Гебрев, Емко, заявиха, че компанията не е изнасяла боеприпаси за Украина с произход от Чехия. Те опровергаха и съобщенията, че унищожените през 2014 година боеприпаси са собственост на Емко. Междувременно чешките дипломати, експулсирани от Москва, късно с нощи пристигнаха в Прага.
България слезе с още едно място надолу в годишната класация за свобода на медиите на Репортери без граници. Страната ни вече взема 112-то място от общо 180 държави. За България се споменават случаите на Димитър Кенаров, който беше бит по време на протестите миналата година, и Слави Ангелов, който беше нападнат пред дома си през март 2017 година. Организацията посочва, че пандемията е оказала сериозно влияние върху свободата на медиите в световен план. Според Репортери без граници, журналистиката е основната ваксина срещу дезинформацията. В 73% от държавите по света обаче журналистите срещат пречки при отразяване на събития. Влошаване на свободата на медиите се отчита в Азия и Близкия изток, но също така и в Европа. Германия, например, се смъква с два места и вече е 13-та. Причината – 5 пъти повече случаи на физическо или вербално насилие срещу журналисти в страната. За пета поредна година Норвегия е държавата, в която медиите са най-свободни. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.